ще играеме играта Brawl Stars. Хора, Brawl Stars ще играеме. Хора, не знам как мога да кача това видео или в YouTube или в TikTok, но искам да кача в YouTube, но не знам дали ще мога там. Хора, аз вчера почнах и имам 96 купи, имам Шели и Нита и хора, да започваме да играеме играта. Хора, аз съм с футбол, игра футбол. Бробъл ще играя. И така, хора, сега почваме да играеме. Както виждате. Хора, съжалявам, че някой се... Хора, умрях. Не знаете, хора, че ще снимам само това видео, кратко видео ще снимам. Защото не ми се прави дълго, съжалявам, хора. Някой друг ден ще бъде по-дълго видео. Съжалявам, хора. Просто съм с един откачен приятел, който бега това и ме разбива. Съжалявам, хора, за това. Ще играя още. Хора, ще играя още. И за това, хора, съжалявам, че се смея, хора. Но просто съм с един откачен приятел, който буквално спред хора, да сте. Това ще е някаква тъпотия, хора. Съжалявам, но... Хора, да знаете, че приятел ми не е откачен, просто как се смее. Просто се смее много смешно и аз се разсмях много бързо. И за това, хора, нека хора да тук хора, да започваме да играем още. Какво го мислиме? Да започваме, хора, да играеме. И спечелих този герой. Едгар. Едгар, хора, сега ще го сменя с Шели. Едгар. Сега ще играе Едгар. Хора, тук само да гледаме. Чакайте. Хора, сега да смениме да играем Едгар. И ще играем, хора, Едгар. С Едгар ще играем, хора. Дали е слаб или силен, сега ще разберем. Ооо, 3 Едгар. 3... Мале, моят отбор е с цялото с Едгар. Хора, пак ми гледам, че пак ми звънят. Стартахме един гол, втория гол трябва да е с мен. Аз съм топката, хора. Помня старите топката. Хора, надявам се да карам. Но... Хора, ще продължа да играя просто. Хора, това ще бъде последната игра, която ще играя за сега. Просто няма да снимам за днес. С игри. Тоест ще снимам, хора, до вечера. И ще бъде с... Хора, имам шанс да карам. Хора, вкарах гол. И сега, като изляза от играта, ще спра видеоклипа. Ще спра да снимам. Както видяхте, че съм с Едгар. Къде хора? Такива. Само купите да отворя, хора. И ще
изключа видеото и чао хора! Чао хора!